Така чеството е древен занаят. Той се е предавал от поколение на поколение в кръга на семейството. Купнежът на такачката към домашен уют, както и нейният творчески инстинкт, с годините издигат такаческата сръчност до степен на художествено творчество. Характерна черта на българските битови тъкани е настойчивото съхраняване на традицията. С любов към занаята и българщината работи и майстор Слава Балджиева, влюбена в хората, в такачеството и в древния Пловдив. Целта на стена е да помогне да бъде направен на текстилно произведение. Дали ще е плат, завеса, кърпа, тъкан, от която да се направят носи или пък турбичка, пано художествено, няма значение. Процесът на тъкане е свързан с възможността на преплитане на хоризонтални и вертикални нишки. Начините тези нишки да се преплитат са два. Или тъканта да е хоризонтална, или да е вертикална. Като основните нишки, тези върху които се надгражда самата тъкан, трябва да бъдат силно опънати. И за целта във вертикалния стан, както е тук, имаме горно, долно крусно или тежести, определени тежести, както в древността е било, които да дават опън на самата тъкан, за да може хоризонталните нишки, които ги преплитат, да е удобно да бъдат преплитани, да има свобода на действието. И при хоризонталния стан имаме възможност, той е малко по-усъвършенстван от другия, имаме възможност да стане механично разделяне на нишките, нечетни, нечетни или на няколко групи от нишки. Това става с такива така наречените нищилки, в които се вдява основата през едно, през две, през три, в зависимост от това колко нищилки имаме. Можем да разделим основата на две, както е тук в случая. Тъканта, когато е разделен на две, се нарича литотъкан. Това е най-простия вид тъкан, но може да се раздели на три, на четири, на осем, в зависимост от това каква сложност на самата материя искаме да изградим. Тези допълнителни нищилки дават възможност да се изграждат фигури в процеса на тъкани. Всички те са свързани с педали, които позволяват с натиск на крака да се приведат в действие точно тези движения на издигане и сваляне на нишките, като се образува една уста, се нарича, в която при разделянето може да се прикара нишката, която е наречена вътък и която преплита основните нишки. Когато много пъти ние преплетем тези основни нишки и размериме място на нищилките и различните нишки, се получава тъкан. В момента е в една позиция. Прикарваме така наречения вътък. Преплитат се. И го затъкаваме. Това, с което набиваме тъканта към предишната тъкан, се нарича бърдо. На времето това е било във всеки дом подобен стан. Абсолютно всеки дом, и е било едно от задълженията на жените, когато през зимата летният труд свършва на нивите и няма толкова много работа. Те са вадили становете и са приготвили всичките тъкани, необходими за едно домакинство. Покривки, възглавници, черги, килими, пояси, носи, завеси. Всичко това се е такало от всяка жена. Допреди 50-60 години в доста от домовете все още е имало станове. И все още нашите баби са такали, особено черги, които за съжаление в момента все по-рядко влизат заради изчистването на интериора в употреба. Всяко нещо, за да бъде създадено, то се нуждае от проект. И къщата, и обликлото. Трябва най-напред да се помисли какво искаме, след това да му се даде някаква графична форма, да си го представим в цвят и след това да се изтече.
И аз си правя такива проекти, по които след това така нещата. Когато работим на хоризонтален стан, могат да бъдат записани на милиметрова хартия. Докато на вертикалния стан има много по-големи възможности за художествено изпълнение и свобода. Там не се надгражда винаги ред по ред, за да се следи, както тук в милиметровата хартия, самия рисунък по редове. А може да се надгражда в една част на проекта, в друга да изостане, да се допълват други неща към самата тъкан, които допълнително може да са тъкани или пък да са вмъкнати. Там възможностите са много големи и затова художниците, текстилци предпочитат да работят на вертикален стан. Майсторката участва като консултант по декорите за древни уреди и техники на такане в сниманите в България филми «Конан Варварина» и «300». Това е възстановка на античен стан. На такива станове или подобни на тях са такали древните траки, древните гърци, както е изобразено на антични вази. Процеса на такане е обратен на начина, по който ние тъчем сега в момента. В момента тъканта е отдолу и се изгражда отдолу нагоре. Тогава е било обратно. Те са използвали тежести, които да опъват основата. Тежестите са били или керамични, направени от глина с точно определено тегло, или по-простия начин е с камъни. И ние сме избрали тук да направим демонстрация на такъв стан, в който се използват камъни. Специално тези камъни са от Асеновградската река, известната от Андол или Чая. В този стан сме се опитали да демонстрираме работа с естествени материали. Основата е от юта и вътъка е от козина, от коза. Това е един много хубав, красив материал от козина, много лъскав. Тъканите са малко груби. По-скоро са използвани за постилъчни тъкани и тези естествени материали са багрени с естествени бои. Те са много удобни за работа в домашни условия или дори в номадски начин на живот, защото много бързо отстранявате тежестите, навивате основата и си я прибирате и по всяко време, на всяко друго място, можете да направите същото. Не винаги градите са били толкова дебели на тези антични станове. Използвани са най-обикновени коловето, например, един такъв кол, който е раздвоен отгоре, има четал, така наречен, също може да се използва. Просто се набива в земята, между два четала се опъва тази основа, слагат си тежестите и веднага се започва да се тъче. Художествени пана на Слава Балджиева има в много частни колекции в Германия, Япония, Русия, САЩ, Швейцария. Нейно произведение е било подарено на Муамар Кадафи при едно от посещенията му у нас. Последното, което правих миналата година, по това време, около 3 месеца, таках едно пано за ритуална зала в Созопол, която възстановява традиционната созополска сватба. И беше ми много интересно и вложих много време и сърце в неговото изработване. То е огромно, 2 на 3 метра в две части и е нещо, което наистина бих искала да правя по-често. Слава Балджиева научава занаята от майстор Вера Терзиева. По-късно взима консултации и е творчески насърчавана от доайена на текстилците в България Стойна Кръстанова. Майсторката е на повече от 90 години, но не спира да твори. За мен Слава и сега се остава добра, ама аз ви казах на него приказка. Остава се добра, ама тя пък ме успокои. Като ми каза нещо, ме успокои. Дет ми каза за паното. Значи ще работиш, значи ще влагаш. Акъла се там, където трябва.
ще отделиш по-малко се за нещо, което не можеш да го направиш, но искаш да го направиш. Може с месеци да го въртълкаш, ама с години може. Много ученици ли си имала? Много. Тя слава знае. Много. Какво им казваш? Ми казвам им да работят, ама всеки път не им се работи. Вижте, докато човек е млад, напълно ги разбирам. Аз съм била същата. Не съм била нещо по-хубава. Също съм била. Колкото устарява човек, като че ли той се променя, той става друг. И аз, например, сега като си правя съпоставка за мен си, за сега как мисля и как съм мислила преди 20 години, преди 40 години, нали така, всеки този етап е все различен и то коренно различен, коренно различен. Е, сега никой не може да ме отдели от стана. Тогава, о, само да бля, мане то съм. Какво правиш сега? Една черга за един месец я направила, втора почнала? Еми почвам, защото 20 трябва да бъдам. 20 ма трябва да имам вътре и конопина, и от царчена шума, и от козик, и от плъс. Те всички техники аз ги знам. Всички ми са много ясни. Това ми е всичкото, което имам и удоволствие, и всичко. Това ми е да седна на стена или да взема милиметровата харта и да рисувам. Нищо друго нямам. Какво най-много ти е на сърце така? Всичкото. Всичко, което е ново, което не го знам. Трябва да го науча и трябва да го направя. Това е нищо друго. А нещо, което съм го правила два пъти, третия път, да ми дават пари, няма да го правя. Не мога. Уморявам се, аз настана много, не се изморявам, само когато удрям много силно. А пък това, за да го направиш, това, виж как трябва да дам. И така трябва да... Балджиева е приета за другата на майсторите на народните художествени занаяти през 1989 година. Заради нестандартните си творчески решения, среща го прекъна редица майстори. Разработвах идеи, които не се вписваха точно в самата традиция, но вече завиваха към... с малко повече претенции за изкуство бяха. И старите майстори, които участваха в комисиите, гледаха с лошо око на това. Но аз намирах много сериозна подкрепа от страна на моята майсторка и на Леля Стойна, за да намеря сили да се развивам в тая област и да имам самочувствието, че този труд не е напразен и че ще си оцени. Той наистина след време намери своите ценители и успях да се реализирам. Предимно работя с вълна, памук. Обичам да експериментирам с аксесуарни прежди, коприна, коноп, с дърворезби, дърво. С метали съм пробвала да съчетавам с текстил. И всичко, което би могло да направи на тъкан интересна. Много обичам българските хлопки и чанове. Те така създават една асоциация за песента, която върви редом до тъканите, защото предполагам, както и на мен отвътре ми идва да запея, докато тъча. Това са го правили и жените, докато са такали. Майсторката пресъздава в паната си кътчета от България, къщи, църкви, растителност. Специално място в творбите заема Пловдив. Аз живея в едно от най-историческите места на България, в пъпа на България, Пловдив, в стария Пловдив, който е наситен с тази атмосфера. Той е един от най-древните все още населявани градове. Уникален спомен се е запазил и за траките, и за македонците.
които дават името на града, защото града се нарича на името на Филип Македонски. След това за римляните, които обогатяват допълнително града. Този град помни много нашествия. Много пъти е бил опустошаван, опозоряван. Бил е втория по хубост град в Византийската империя. През Възраждането се изгражда точно тази традиция, която ние майсторите от задругата на майсторите се опитваме да възкресим, да пресъздаваме и да вкараме в домовете на българите като спомен, защото всеки трябва да знае корените си. В миналото всяка жена е можела да тече. Днес на занаята се гледа повече като на атракция. Трябва да кажа, че в мига, в който ме видят някъде на улицата със стана, 70% от жените веднага им се прискат да затъкат. Около 20% идват и казват, че искат да взимат уроци и след около 2-3 месеца се оказва, че от, да речем, ако е имало 60 човека, които са заявили, че искат да се обучават, има един, който оцелява като човека, който наистина го мисли това нещо, а не е спонтанна емоция, просто предизвикана от това, което виждат.